Здравейте, вие отново сте с Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Днес ще говорим за Wim Hof, наричан ледения човек или повелителят на студа. Какви са неговите закони, какво показва той, защо е важно човек да може да владее тялото си до съвършенство. За това ще разговарям в студиото с Кирил Радев, който е икономист по образование, но и последовател на Wim Hof. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре дошли. Добре заварили, благодаря за поканата. Благодаря, че сте тук. Аз ще кажа няколко думи за този невероятен холандец. Той напълно преобръща представите за физическа издръжливост, тъй като поставя 21 рекорда на Гинес, сред тях за най-дълъг престой в контейнер след маратон по шорти зад Северния полярен кръг Еверест, маратон в пустинята без прием на течности. Той е създател на серия от упражнения и дихателни техники, за които ще разговаряме с вас и след малко. А пък вие също поставяте своеобразни рекорди на нашите географски ширини. Скачихте Черни връх на нова година 2018 срещу 2019 година с оскъдно облекло, но за това ще ни разкажете след малко. Господин Радев, кажете ми в началото, защо се запалихте по този метод на Wim Hof? Аз винаги съм имал влечение към дишането още години преди да се среща с Wim Hof метода и съм изпробвал различни дихателни техники. Но когато се запознах с техниката на Wim Hof и с целия му метод, в мене настъпи една много голяма трансформация. И като казвам много голяма, нямам предвид конкретен аспект, имам предвид цялостна трансформация. Тогава имах един много сериозен проблем с моя алергия, прахова алергия и поленова алергия от цъфтящи дървета. И това беше довело до дисфункция на организма ми. Чувствах голяма следобедна умора. Имах множество опаквания от най-различен вид и въпреки това, че спортувах, че се храни здравословно и правих всички други полезни неща, които човек в общия случай така си мисли, че са достатъчни, това не беше достатъчно, аз се чувствам добре. И когато се срещах с метода, почнах да практикувам дихателните практики и почнах да практикувам излагането и адаптацията към студа, усетих, че започва една трансформация, която беше нова за мене. И това ми даде увереност да продължа и да практикувам отдадено. И всъщност тази случка, за която вие споменахте на Черни връх, беше просто едно от поредните ми изкачвания, които и до ден днешен се случват в крайна сметка, но се разбра единствено за това поради нещастно стечено обстоятелство. Беше широко отразена тази случка, както я наричате вие, но как въобще взехте решението точно на нова година и то с толкова оскъдно облекло, без екипировка, защото знаете, много се изписа и се изговори тогава за вашата недостатъчна екипировка да изкачите Черни връх? Аз пак казвам, това беше част от моята седмична рутина. Аз веднъж седмично отивах във Витоша, излагах се на студа ежедневно, но просто това беше така най-интензивното за седмицата ми излагане, което правих седмици преди това и преди случката на Черни връх. А всеки път ли нямате достатъчна екипировка? А всеки път съм, така се каже, много скъдно облечен по шорти, да го кажем, но в раниците си нося екипировка. И трябва да обясня, че всъщност и на конкретния случай, в конкретния ден също носех екипировка. Просто поради ред стечение на обстоятелствата, за които сега може би са малко, ще ни отнемат от времето да си говорим за други неща, но ред стечение на обстоятелствата, нещата се объркаха и аз, това, че носих екипировката, просто не беше достатъчно. Техниките на Wim Hof и това, че станахте последовател на този холандец, ли ви провокираха? Вие казвате серия от излагания на студ. След малко ще обясним точно какво означава това. Това ли е единствената причина да предизвикате себе си по този начин? Да излекувам себе си. Както казах, този проблем аз исках да го реша години наред и не можех да го реша. И за зрителите ви, които в момента гледат и страдат от алергични състояния, мисля, че Световната здравна организация беше казала, че след до 10 години около над 30 или около 30% такава цифра ми се върти в главата от населението, ще страда от алергични болести. Това е една тенденция, която е непрекъснато нарастваща се величина и затова така отделям допълнително внимание и на нея. И всъщност иска да си помогна главно за алергията, защото усетих малки, едвам доловими промени в началото, но те почнаха в последствие все повече и повече да се облегчава алергията, но в последствие усетих много съществена промяна в моето настроение, много съществена промяна в моята енергия и много зареждане, конкретно непосредствено след практикуването на метода, както и много голяма устойчивост на стрес. Защото в крайна сметка излагането на студ,
а и специфичен елемент от дихателните упражнения са начин, по който ние да създаваме дискомфорт в тялото и да контролирано да даваме възможност не само да се излагаме на стрес, а да се адаптираме към стреса. И студа и задържането на въздух, което е част от дихателната техника, симулират този вид стрес, който обаче е наличен във всяка една друга сфера на нашия живот. И когато ние усвоим да се справяме по един добър начин с този стрес, ние във всички други житейски сфери се справяме много по-добре с стреса, той ни влияе много по-малко, по-малко се натрупва и ние много по-бързо излизаме от всеки проблем, който възникне. Казвате да предизвикаме, да излекуваме себе си, не само да предизвикаме себе си. Мислите ли обаче, че всеки е способен на това? Абсолютно съм убеден, че всеки е способен. Сега правя естествено една малка забележка, че има малки изключения за хора, които не трябва да го практикуват. Примерно, да речем, това са бремени, хора с епилепсия и също така хора с много сериозни сърдечно-съдови проблеми, нали, говоря хора, които са преживели инфаркт. Тоест има наистина една много малка група от хора, за които това не е подходящо, но за 99% да речем условно от хората, това е абсолютно подходящо. Ще дам един такъв пример. Вим Хоф, защото говорихме за рекордите на Вим Хоф, един от рекордите, които той постига, е най-скоростно групово изкачване на Килиманджаро. И интересното е, че при този рекорд с него голяма част, може би над 50% от хората са били възрастни с най-различни заболявания, автоимуни и така нататък. Тоест, говорим, че това е на хора, които не само е помогнато да преодолеят техните заболяване, а и те са поставили световен рекорд. За какво говорим всъщност? Това е един изключителен потенциал, който ни дава метода, дишането, адаптацията към студа и подобни практики, които се правят по пълноценен и, как да кажа, задълбочен начин. На мен лично ми изглежда невероятно, може би за част от зрителите ни е така. Колко време се изисква, за да достигнете до това състояние, в което поставяте рекорд или дори да не поставите рекорд, изкачвате по шорт и черни връх? Ами, строго индивидуално е. Разбирам, че се струва невероятно на хората. Затова може би Вим Хоф не се е спрял до първи или втори, до петия рекорд. Е трябвало да направи около 25 рекорда, дори не знам точната бройка, за да може накрая да се убедят всички и науката да прояви интерес към него. Всъщност, има много изследвания, които показват реално, че метода работи. И това е едно от най-големите постижения и заслуги на Вим Хоф, че той предизвика учените да го изследват, им пълноценно и всъщност научните изследвания показват реално, че човек може да въздейства на тъй наречената автономна нервна система, чрез която може да въздейства на имунната си система. Нещо, което до този момент учените са считали за невъзможно. Има едно изследване в университета в Радболд, в който те инжектират първоначално в него, после и в група хора, които са обучени на Wim Hof метода, инжектират тъй наречен ендотоксин, част от E. coli бактерията, която винаги във всички други регистрирани случаи предизвиква изключително голяма реакция на организма, повръщане, главоболие, световъртеж, температура и така нататък и така нататък. При него нищо подобно не се случва. После с групата, която той научава да практикува Wim Hof метода, отново няма такива реакции и тогава вече лекарите уверено казват, че този метод дава възможности, които до този момент не са познати. А на въпрос ви за това колко време е нужно да се постигне, да се реализира един такъв рекорд, строго индивидуално, защото много зависи кой от къде започва. Но... На вас колко време ви отне? Ами, на мене ми отне няколко месеца, не мога да кажа точно, може би август, да, може би, говорим за броени месеци, да речем, мога да кажа конкретно за излекуването на алергията ми отне около 8 месеца. Да бъде вече без симптоми, не се справям без никаква допълнителна съдействие от медикаменти или билки, които пиях чай от коприва. И понеже знам, че при други хора с сериозни симптоми на алергия, горе-долу това е продължителността на облегчаването на симптомите, мога така да кажа тази отправна точка, но държа да и отбележа, нали, естествено, с тази забележка, че аз бях много отдаден в практикуването му. Тоест, човек трябва наистина да се запознае много добре, да се задълбочи в метода и после да го практикува много отдадено всеки ден. Спомняте ли си първата си стъпка? Своята първа стъпка. Как тръгнахте по пътя на този метод? Ами, спомням си... Кое е първото нещо, което направих? Спомням си, гледах едно предаване с Вим Хоф, в което той разказваше за дихателната техника. Аз дори първоначално
не бях много ясно какво е Wim Hof метода. Както казах, мене ме запали идеята за дихателните техники, защото аз бях практикувал и други преди това и просто съм любопитен да опитам нещо ново. И пробвах, просто нали, той обясни съвсем накратко каква е дихателната техника и каза правете с мене по време на предаването и аз просто започнах да я правя. И усетих директно промяната. И в мнозинството от хората наистина промяната може да бъде усетена веднага. Може би не при всички, но при много хора. Нека след малко да обясним каква е връзката между правилното дишане, тези методи за дишане, за които сега ще ни разкажете, и това излагане на студ, стоене в ледена вода, какво точно, по какъв начин са свързани? Ами, да, свързани се по начин, по който, че те, как, от една страна казах, те симулира стрес или те представляват стрес за нашия организъм до някаква степен. Според това, нали, дишането в най-общия смисъл, нали, не винаги е форма на стрес. Има различни начини, по които може да бъде практикувано. Нали, това е, искам да отбележа това. Начинът, по който са свързани, че дишането ни помага да преодолеем студа. И понеже има много хора, които така имат интерес към Wim Hof метода, обаче ми казват, аз никога няма да се справя с студа. Не, това е нещо, което се усвоява и се учи. Аз самия също съм имал големи дискомфорт. Както казах, имах цялостни опаквания за тялото ми, включително вкъщи постоянно ходих през зимата с едни дебели вълни чорапи, които в момента хода боса вкъщи. Нали, може би не постоянно, но през зимата нямам проблем да хода боса, през лято така ли, че хода винаги бос, защото предпочитам ходенето бос, чувствам се много по-комфортно по този начин. Колко градуса е температурата ви вкъщи? Вкъщи е обичайна температура, тъй като и не съм само аз вкъщи. Да речем към 18 градуса, но имало и ситуация, в които е било и 14 градуса вкъщи, това не ми е създало дискомфорт. Тялото наистина умее да свиква и това е нещо, което ние сме забравили в години с времето, с поколенията, защото само като се замислиме няколко поколения назад, нямало е климатизирани помещения, нямало е автомобили дори камо ли климатизирани и така нататък. Тоест, хората са били изложени много повече на външната атмосфера. Дори самата работа е бил извършван навън до по-голяма си степен и в движение, не както сега го правиме обичайно в затворени помещения на столове и така нататък. Така че просто ние сме загубили тези естествено дадени наши способности. Нека се замислиме, че в крайна сметка еволюцията е следваща стъпка на еволюцията след влечугите, било топокръвните същества, бозайниците. И всъщност това е еволюционна стъпка, която ни е дала много други възможности, която и е дефинирала и начина, по който функционира нашия ум. И всъщност ние се лишаваме от когато не практикуваме такава адаптация, ние се лишаваме от възможността да стимулираме пълния капацитет на нашите възможности, като установено в неврологията, че когато използваме мозъка си за една дейност и го стимулираме, после тази полза може да бъде приложена в друга дейност, която няма дори никаква връзка. Примерно да речем това да си миеме зъбите с лявата ръка. Нали, практически човек си каже, това е абсолютно безсмислено действие, но неврологията показва, че има смисъл да го правим. Какъв е смисълът от дихателните техники? Всички си мислим, вероятно, че дишаме нормално, че дишаме правилно, до момента, в който нещо не се появи проблем, дишането не започне да ни представлява по-голяма трудност, отколкото преди това. Така ли е? Ами така е, така е всъщност. И аз един от примерите, който давам, е пример с сваряването на жабата. Нали, когато сложим една жаба, тази алегория, като сложим една жаба в един тиган, в един казан с вода и пуснем да се увеличава температурата бавно, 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 тя никога няма да забележи в момента, в който и в един момент започне да се сварява и никога няма да изскочи. Обаче, ако пуснем жабата в една вряща вода, тя директно ще изскочи и няма да остане вътре в нея. Тоест, това, което ние не си даваме сметка е, че всъщност хората, малките деца, бебетата и така нататък имат едно много здравословно дишане. Едно много правилно, пълноценно дишане. С годините, с начин на обществото, в което живееме, определени социални норми, които се стремиме да спазваме и поведения, които имаме, включително и психологически въздействия, които имаме от средата, от семейството, от обществото и така нататък. Всички тези фактори се сумират и почват малко по малко да променят нашето дишане и ние не си даваме сметка, че в един момент то се влошава значително. Даваме си сметка единствено, когато то драстично вече по някакъв начин възникне някакъв тотален проблем. При мен, примерно, беше дошъл един човек, който дойде при мен с много сериозни проблеми от студа. Той
имаше абсолютна нетърпимост към т.е. даже не бихме казали към студа, към нормални температури. През лятото ходеше с вълнени дрехи, нали, до такава степен, за такъв човек говориме. И първоначално аз мислих, че става въпрос за някакъв проблем с адаптацията към температурата, към студа. Но после като забелязах начина, по който той диша, непълноценния начин, по който той диша, аз си дарах сметка, че с този начин на дишане няма как всъщност тялото да се адаптира нормално към температурата. А как виждате той как диша? Какви са методите за правилно дишане, които всеки от нас може да прилага? Ами, да речем, един основен аспект на правилното дишане, това е дишането през носа и дишането с диафрагма, с долната част на корема. Много хора нямат, как да кажа, те изобщо не знаят, че не диша диафрагмено. Те изобщо не знаят какво е да дишаш диафрагмено. А как да разберат какво е да дишаш диафрагмено? Само с упражненията ли или могат сами да по някакъв начин да направят нещо, така че да различат дишането диафрагмено от неправилното дишане? Ами, това е добър въпрос, защото всъщност умението, което трябва да се изгради в човека, е той да познава вътрешния си свят. Има едно такова понятие в науката, наречено интроцепция. Защото ние говорим много за пете сетива. Сетивото на допир, на мирис, на вкус, на зрението ни и слуха ни. И мислиме, че това са всичките сетива, но ние имаме и сетивото да усещаме вътрешния ни свят. Въпросът е, че когато ние това не го упражняваме, не го практикуваме, не го... изобщо не знаем, че такова нещо съществува, нека там да започнем. Тези умения да усещаме тялото си отвътре, ги губим. И всъщност не знаеме къде се намира диафрагмата. Аз, примерно, да речем, работих наскоро с една моя ученичка и правим едно дихателно упражнение. Тя си затвори очите, аз си казвам, усети си десния пръст на крака. И тя каза, трябва да го мръдна. Казвам, не, усети го без да го мръднеш. Нали? Толкова е трудно да си усетиме тялото и да си усетиме конкретно място от тялото, без да имаме тази опитност. Естествено, когато почнем да го упражняваме, в един момент малко по малко развиваме тази опитност и ставаме вече способни. И дишането не прави разлика в тази, така да кажа, не прави разлика в това отношение. Дишането с диафрагмата, най-просто казано, човек може да го наблюдава и усети, видимо, но пак казвам, интроцепцията е фундамента на това усещане, но най-базово може да се наблюдава, когато си сложим едната ръка на гърдите, другата на корема. И провериме, когато дишаме, всъщност коя от двете ръце се мести. Дали се мести тази на корема или се мести тази на гърдите. В момента ми се мести тази на корема. Да. Какво означава? Което означава с по-голяма вероятност, че вие дишате диафрагмено. Казвам с по-голяма вероятност, защото има изключение отново. Но така, дишането е дълбоко познание. Да, за съжаление, хората си мислят, че дишането е изключително нещо просто. То не е кой знае колко сложно, но има нужда от известно познание, за да може човек да се запознае с различните аспекти и да подобри дишането и да не чака да стигне до тази крайност на разпада, за да подобри. Аз погледнах точно преди да изчакваме началото на предаването, погледах една от книгите, която седи най-отгоре тук на Петър Дънов и си викам дали Петър Дънов, конкретно в тази книга, защото аз знам, че той има дихателни практики, но нали, в произволна книга има нещо за дихателните практики. Ами да, на 242 страница от книгата Здраве, сила и живот има няколко думи на Петър Дънов за дихателните практики. Всеки един така успешен учител, всеки един успешен практик, всеки един човек, който практикува каквото и да е занимание. Говориме за лекар, без значение, може да е политик, може да е всякакъв един човек, който е наистина в най-високото ниво на практика в света, говориме, той с много голяма вероятност, да не кажа с абсолютна сигурност, практикува някакъв вид дихателна практика. Което означава, че вие разширявате техниките на Вим Хоф извън всичко, което той казва, защото няколко пъти споменахте, че вие практикувате и със свои клиенти, със свои последователи. Може ли да ни покажете някои техники сега, които всеки може да прави вкъщи? Например, с какво започнахте вие, когато чухте за първи път за Вим Хоф? Защото споменахте, че сте правили неговите техники от лекцията, да, която сте гледали. Ами, Вим Хоф, може да се каже, беше последната капка, която преля чашата и аз се убедих, че всъщност това е изключително мощно средство и след това продължих да търся много енергично различни други видове дихателни техники и умения. Аз може би бих
се насочил към това да покажем на зрителите нещо много простичко, което има много по-голяма вероятност да го направят, отколкото Wim Hof практиката, която може някои хора да им се сложи малко сложна или интензивна. Добре, нека покажем, тъй като имаме малко повече от минута до края на разговора. Разбира се. А това е много важно. Да. Много препоръчвам за дишането да не се слуша само, а да се практикува. И понеже сме в едни COVID времена, които много хора са изложени както на здравословен риск, така и преполедуват болести, искам да покажа едно дихателно упражнение, което може да се много простичко, което може да се практикува с цел лечение. Лечение както по време на болестта, така и понеже се говори много и за пост-COVID. И тук говоря най-общо лечение от заболяване, нямам предвид само конкретно COVID. Това е дишането 4-8 или някой го нарича също 1-2. Тоест дишаме в такт 1-2, отношение 1-2, като препоръчително е да речем от правилната точка 4-8. Ако някой 4-8 е прекалено продължително и не може да започне, защото се чувства много дискомфортно, има висока температура и много болен, може да започне от 3-6. Важно е да се запазва това отношение 1-2. Какво означава 4-8 или 3-6? Да, много просто. Дишаме в такт 4-8, тоест правиме 1, 2, 3, 4 вдишване и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 издишаме. И отново 1, 2, 3, 4 вдишваме и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 издишаме, като е важно да го правим поне 2 минути. Тази техника я правим на края на разговора ни колко пъти на ден, защото се съмнявам, че от самото начало всеки може да почне да диша така в ежедневието си. Ами това е една примерна техника с една така доста конкретна цел. Тя успокояваща, релаксираща техника. Тя може да има и друго приложение, примерно преди заспиване или преди хранене, защото е важно също да сме релаксирани, например, преди хранене. Но има и други техники, които са подходящи. Аз бих препоръчал човек да започне от веднъж до два пъти на ден, по 2 минути, сутрин или когато се чувства дискомфортно, когато се чувства много натоварен, когато се чувства много изморен, да изпробва тази техника, която стимулира релаксацията, а стимулирайки релаксацията, ние даваме възможност на тялото ни се възобновява и да се да оздравява. Нещо много важно казахте, че тя може да ни помогне за излекуване или поне да подобрим състоянието си при COVID-19. Може ли да служи и за профилактика? Може да служи и за профилактика. Важно е това, което си даваме сметка, че не е важно какво правим само като се разболем, а какво сме правили преди да се заразим евентуално с вируса. Защото хора, които са в едно много по-здравословно състояние, среща им с вируса преминава много по-леко. Това е установено от лекарите. Естествено, има много неизвестни все още при COVID-19 и аз не бих искал да казвам нещо с абсолютна категоричност, но това са неща, които работят в общия случай и на мен не ми е известна причина защо да не работят и в конкретния случай. Чудесно, много благодаря за това гостуване. Останаха още теми за разговор с вас. И се надявам на нови срещи. Благодаря много за поканата. До скоро. До скоро. Кирил Радев беше мой гост в първата част на предаването. Останете с нас. Предстои още една интересна среща с Спасимир Иванов. Той е психолог, специализант в школата по естествена психотерапия. Освен това, член на Българската асоциация болест на Крон и улцерозен колит, чрез която помага на множество пациенти да се преборят с психологическите травми, които тези заболявания нанасят. Повече информация ще разберем от самия господин Иванов. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, че сте при мен. Ще направя уточнение. В началото вие самият сте диагностициран с улцерозен колит. Да. Преди няколко години. Разкажете малко повече за своя опит в началото на разговора ни. Това е един от основните проблеми в България. Самото да стигнем до момента, когато вече ще имаме поставена диагноза. Защото особено в малките населени места, в провинцията, повечето лекари въобще не са запознати с тази диагноза. И много рядко се срещат. Просто нямат опита. И повечето пъти диагнозата слага вече, когато постъпиме в някои от големите софийски, пловдивски, варенски болници, вече в много напреднала фаза, в доста сериозно състояние. Гастроентерологите казват, че все още болест на Крон и улцерозен колит се водят редки заболявания. Да, световната статистика е да се срещат при 50 на 100 000 души. Добре, а какви са симптомите, на какви други заболявания приличат? В предварителния разговор вие ми споделихте, че около 2 години е трябвало на лекарите, за да диагностицират при вас улцерозен колит. Да, може даже и повече, може би по-дълъг период, защото имаше естествени затихвания при мен, така наречените естествени ремисии, и чак при една от най-сериозните ми кризи, тогава вече постъпих по спешност в болница и ми беше поставена диагнозата след ендоскопско изследване. И това е процедурата. Така се поставя диагнозата. Първо на база клинична картина, ендоскопско изследване и след това хистологично потвърждение.
Това е единствения сигурен начин, който може да се постави диагнозата след хистология. Какви бяха симптомите при вас? При мен в началото симптомите бяха като на обикновения колит. По-често ходене на туалетна, спазми, болки, газове, дискомфорт, но не нищо нарушаващо до голяма степен качеството на живот. Докато в един момент вече дойдоха и тежките симптоми, като кървене, ходене до туалетна по 15-20 пъти на ден, кървава диария, това е най-често срещания симптом, особено при уцерозния колит, това е кървавата диария, отслабване, около 14 кг отслабване за 3 месеца. А защо двете заболявания, болест на Крон и уцерозен колит, вървят като че ли ръка за ръка? Защо има българска асоциация, която да подпомага пациентите точно от тези две заболявания? Защото те влизат в графата възпалителни чревни заболявания и те са автоимунни заболявания. Добре, друго, какви бяха осложненията? Всъщност какви могат да бъдат осложненията, ако не се лекуват тези заболявания? Най-нежеланото, но обаче и не е толкова рядко срещано, при хората с уцерозен колит около 20% от хората, при тези с Крон около 40% в един момент се налага оперативна намеса и това е наистина най-нежелания момент от всичко. При вас наложи ли се такова нещо? Не, при мен не. А вие в момента как поддържате нормален ритъм на живот? Казвате, че има естествени ремисии и обостряне на заболяванията. Да, как то се регулира това? То си има естествен цикъл, но е много важен за мен лично холистичния подход. Да може да погледнем от всички страни. Редовната профилактика, това е на първо място. Но не по важност, но това е като цяло е началото. Редовна профилактика, добър режим на хранене, добър режим на сън, спорт, двигателна активност, добро психическо здраве. Вие знаете, че за всички заболявания и за по-голямата част от профилактиката срещу заболяванията се казва едно и също. Трябва да водим здравословен начин на живот и трябва да спим редовно, трябва да не се стресираме. Как обаче се случва това, когато вече имате такава поставена диагноза? Чисто психологически момент в началото е доста трудно. Шока е голям. Хората приемат тези тип заболявания като някакво проклятие. Автоматично влизат в ролята на жертва, на изкупителна жертва, от която нищо не зависи. След това естественото е да дойде и депресията, и през целия процес си върви една тревожност. И това е основното, което аз акцентирам. Хората да не влизат в роля на жертва. Защото тогава те сами допринасят за нарушаването още повече на качеството им на живот. Защото както и преди, и след заболяването, отговорността за техния живот продължава да е тяхна. Като говорихме за хранителен режим и за всички практики, които вие прилагате, какво променихте в него? Променихте ли нещо след поставената диагноза? Да, в началото, като всеки ново диагностициран, се лутах доста, минавах дори в крайности, с много крайни диети, докато накрая стигнах до един извод, че просто истината е в баланса. Както и в психологията и психотерапията, следим да намерим една златна среда, която много често е индивидуална, защото все пак всеки организъм е различен, всеки тип нервна система е различна, но нещата, които аз карах, са, пак ги повтарям, редовен сън, това е много важно наистина. Изключих определени храни, които видях, че ми влияят зле, от които се засилват симптомите ми, стомашно-чревните. Вкарах пробиотици в диетата си, пробиотични храни, ако бъда по-точен. Аз лично съм използвал доста видове пробиотици, пробиотични храни, но в момента съм най-доволен от една българска марка, ProLact. Използвам техните продукти и наистина виждам резултат. Също. Това правите като режим, който е навлязал във вашия живот и който не бива да бъде променян. Абсолютно. След като вие от тук нататък трябва да... Това е профилактиката, да. Това е част от профилактиката. Холистичният подход към профилактиката включва и тези неща. Много е важно да кажем, има ли наследствена обремененост или по-скоро това е придобито заболяване? Още 2001 година се изолира гена, всъщност, който е носител на този тип заболявания. Той е така наречения NOD2 ген. И над 70% от случаите на уцерозен колит и болест на Крон го има този ген. Така че, наистина, в основата си е генетичният фактор. Но и средата е много важна, защото този ген може да не се отключи. При много хора не се отключва този ген. И така и те не проявяват симптоми на уцерозен колит и на Крон, въпреки че имат наследственост, примерно баби, прабаби са били с тази диагноза, те не я проявяват. В такъв случай казваме, че е много важно не само да се лекуват симптомите, а да се лекуват корените на заболяването. Така. Възможно ли е това? Да, възможно, защото то има и психологически аспект, психосоматичен. Даже дълги години в Щатите се счита в 70-те години, че изцяло на психосоматична основа.
заболяванията, като циррозен колит и крон. Те са 7 автоимунни заболявания, влизат в тази група и се смятали почти изцяло за психосоматични. И не се лекуват напълно. Автоимунните заболявания до ден днешен не се водят. Те са като онкологичните заболявания, има периоди на ремисия и периоди, които не си в ремисия. Но искам да кажа едно, но много хора са 10, 15, 20 години в ремисия и примерно си отиват от този свят нещо друго. Без, говорим за пълна ремисия. Абсолютно без никакви проявления. Преди малко отворихме темата за лечението и за това какво приемате вие. Допреди време основна терапия са кортикостероидите. През последните години се прилага така наречената биологична терапия, която набира все по-голяма популярност. Разкажете ни малко повече за нея. В световен мащаб биологична терапия набира все повече сили и даже вече почва да се прилага като първостепен. Още говорим веднага след слагането на диагнозата. В България още не е така. В България има протокол, който на първо място е кортикостероидното лечение. И се почва с кортикостероидно лечение и чак когато се докаже, че то няма ефект, тогава вече се отива към издаване на протокол за така наречената биологична терапия. В какво точно се изразява биологичната терапия? Това са определен тип молекули, които идеята е да потиснат развитието на този ген и по този начин да се усмирят тези заболявания. Да влезеш в ремисия. Казвате, че в България все още не е толкова разпространено. Последните няколко години става все по-разпространено и все повече нови молекули навлизат, защото всичко е индивидуално. На един човек едната биологична терапия му действа окей, на другите двама не. Така че се пробват различни молекули, за да видят коя ще има ефекта. Това се случва чрез протоколи, в момента е безплатно също. Сега ми хрумва, има ли някаква статистика, има ли регистър за хората, които са с това заболяване в България? Да, около 30 000 души са в момента официално с диагноза. Това е болест на Крон и уцерозен колит. Да, те са в едно. Възпалително-чревни заболявания, да. Може ли да ни разкажете сега малко повече и за дейността си като психолог? По какъв начин трябва да се помогне на хората, които тръгват по пътя, по който и вие сте тръгнали преди време? Това се превърна в моя кауза. Случайно попаднах преди години, като ми поставяха диагнозата в една група във Facebook, която е на болест на Крон и уцерозен колит, и оттам вече станах и член на асоциацията и просто всеки ден виждах колко много хора имат нужда от психологическа помощ и не само, и чисто и от информация. Просто информацията, особено в провинцията, наистина е много малка за тези заболявания. И повечето хора им трябват месеци, някои години да осъзнаят въобще какво се случва и какво да очакват. И това беше основната ми мотивация да започна. И с времето просто станах и психолог на ситуацията, на асоциацията, започнах да се чувам постоянно с хора. И основно от провинцията ме търсих хора. Аз това искам да кажа, че там наистина информацията липсва и основната ми група, с която работих, беше хора от провинцията, от малките градове. Каква е ролята на психолога? Успокоява, обяснява, информира повече? В началото, разбира се, успокоява и информира, защото човекът, той звъни в шок, той се чуди какво да прави. Влиза в интернет, почва да чете някакви неща, вече си представя най-лошото, че ще му извадат, ще се наложи оперативна намеса, ще бъде без дебело черво, ще бъде с турбичка до края на живота си. Шокът е много голям, особено за един човек между 20 и 30 годишна възраст, която е тогава се поставя над 80% от случаите, в тези години се поставя диагнозата. Това ли са най-честите страхове на хората, с които вие разговаряте сега? Да, че ще ми се наруши качеството на живота и няма да са пълноценни. Стига ли се и до депресивни състояния? То това е следствието и това е идеята. Ако можем още в началото да успокоим хората, да им разкажем, да им дадем информация, да ги мотивираме. Аз най-важното, което обяснявам е, че те не са жертви. Това е винаги акцентирано на това, че човека не е жертва. Да, това е факт, има го това заболяване, но отговорността за живота му продължава да е негова. И той може да изживее един наистина пълноценен живот, даже много по-пълноценен от преди, защото мотивацията, когато имаш такова заболяване, може да е много силна, ако подходиш правилно и намериш смисъл в това. Наистина мотивацията може да скочи двойно-тройно от която е била напреди. Има ли връзка, и ако да, каква е тя, между психологическото състояние на пациента и способността да влезе по-бързо в ремисия? Има, има. През последните години все повече изследвания доказват това, че хората, които са с по-добро психично здраве и са по-адаптивни към тази ситуация, ремисиите им продължават много по-дълго и много по-лесно влизат в ремисия. Без значение от медикамента, с който са третирани. Тук говорим отчасти за психосоматика. Абсолютно. Каква е нейната роля, когато работите с пациенти с такава диагноза? И моите наблюдения са, че при повечето хора заболяването се проявява след силен психосоматичен стрес, смърт на близък, загуба на работа, някаква голяма житейска травма. И тогава много хора, които са били в ремисия,
буквално за дни и седмици излизат от нея. И тези хора, които до момента не е било проявяване, се проявява с пълна сила и се влиза в доста сериозни кризи. В такъв случай, каква е ролята на близките, на семейството, които някои от тях може също за първи път да чуват за подобна диагноза, други да са преминали, ако е наследствено, както ми споменахте? Да не съжаляват хората, това е първото и най-важното. Да не ги съжаляват. Да не ги съжаляват, това е най-лошото, което може да направи близкият човек, защото съжалявайки детето си, мъжа си, майка си, баща си, който е в тази ситуация, ти го поставяш автоматично в ролята на жертва. А той в момента изживява голям шок. И е с голяма лекота приема тая роля на жертва и след това идва и депресия, защото ти като влезеш в ролята на жертвата, ти не виждаш изход. Твоята психика вече не вижда изход. Свойството си да се адаптираш към такъв тип ситуации намалява. Това не бива да правят. А какъв е правилният подход? Какво пък трябва да направят? Да ги подкрепят и да ги обичат. Случва ли се? Случва се. Всъщност, случва ли се по-често да се оплашат и близките, и семейството, да не знаят как да реагират? В началото... Идват ли заедно с човека с такава диагноза при вас заедно? Идват, но зависи много на какви години е човек. Има много деца, които биват диагностирани 13, 14, вече все по-рано и под 12. Тогава е ясно, че родителя ще влиза в целия процес. Но прямо хора, които са след 18, 19, 20 годишна възраст, аз лично държа да поемат те отговорността. И може би в началото една-две срещи са окей да се обяснат на близките, хората, които се притесняват, са загрижени за тях, да им се даде информация, но там. За мен после личната терапия е перспективата. Един важен въпрос ми хрумва. Единствено начинът на живот, подлагането на стрес, ли е причината за това на по-късна или на по-ранна възраст или пък никога да не се отключи това заболяване? Това е наследствено. Това е много спорен факт и в момента и в научните среди, но в последните години тече голям спор. Защото кое? Споменавате, че има юноши и деца под 18 годишна възраст, които го развиват. Абсолютно. И то точно там идва големия спор. Кои са факторите в околната среда, които забързат този процес? Може ли да си направим профилактика, така че тези фактори да не ни повлияят? Само здравословният начин на живот, нека отново да повторим това, да ни предпази от развитието на тези заболявания. Да, аз вярвам в това и го прилагам. Пак каза, хранителния режим. Вече в момента има все повече и хранителни добавки, които могат да помогнат като пробиотици. Аз казах, ползвам пробиотични храни в момента, ползваме пробиотична храна на ProLact BioStimis. Наистина съм доволен, защото това не е само пробиотик, а в тях са включени и необходимен брой микро- и макронутриенти, които човек с улцирозен колит и крон не може да си набави по естествен начин, защото неговата храносмилателна система не функционира по правилния начин. Неговите стени на червата са изтънени и много трудно успява да се добавят само чрез храна тези елементи. Съня, спорта, двигателна активност. Това за мен е най-добрата превенция срещу депресията е двигателната активност. Кой колкото може спрямо състоянието. Има ли промяна в статистиките за хора заболели с болест на Крон или улцирозен колит по време на пандемия в последната година и половина? Да, броят им намалява, но това е по ясни причини, защото просто достъп до болнично лечение, до профилактика е много затруднено от COVID ситуацията, което е наистина не е окей за тези хора, защото скоро най-вероятно ще паднат мерките и тогава ще се види всъщност какво се е случва, защото много хора ги е страх да отидат на преглед. Постоянно се свързват хора с нас, които с месеци седат вкъщи с симптоми, говориме с симптоми като 10 пъти на ден ходене до туалетна, обезвреняване, отслабване. И въпреки това те имат огромен страх да влезнат в болница. Може ли на хора с такива симптоми и с такава диагноза COVID да им се отрази дори по-тежко, отколкото на останалите? Не. Статистиката в това неща показва, че няма никаква разлика между прекарването. Смъртността, заболеваемостта са абсолютно в средната графа. Защото предполагам, че много важен е имунитетът, а пък знаем, че COVID-19 до голяма степен бие точно там, където са слабите места на човека и когато имунитетът му е по-слаб. Така, ако то приеман, при този тип заболяване имунитета не е по-слаб, той е компрометиран. Даже при повечето случаи има свръх реакция на имунната система. И затова е важно имунитетът да е балансиран. И точно за това, което говорим, профилактиката и този начин на живот спомага за това нещо. Аз ще се възползвам, остава ни още малко време от това, че имаме психолог в студиото, за да ви попитам отново свързано с COVID-19. Кои са най-големите страхове на българите? Промениха ли се те за година, година и нещо? Не мисля. Аз лично не мисля, че корено се промениха. Просто се видяха едни разделения в обществото, едни страхове, които до момента повечето хора не смееха публично да обявят.
просто в тази ситуация почнаха да се показват. Какви разделения в обществото? На нас ни прави впечатление, че по повечето въпроси сме разделени, има лагери и те обикновено са крайно полюсни. Ми, това за мен лично е най-големия проблем и най-голямата драма. Точно принципа разделя и владей на отделни лагери за всичко. Ваксари, антиваксари, вегетарианци, фесоядни, на всичко. На всичко, на партии, леви, десни. Няма никакъв консенсус. И то се вижда. Всичко, което се прави, свързано с COVID-19, за нито едно от нещата няма никакъв консенсус на нито едно ниво. И това още повече обърква хората, още повече ги плаши и най-важното ги озлобява. Постоянно виждаме хора, които доскоро са били близки, приятели, дори роднини, заради спорове, ваксини, аз съм против ваксините и за ваксините, да развалят буквално за дни отношенията си. Ще си станем ли по-близки след края на пандемията, дай Боже да е скоро, или точно обратното, отдалечихме се? Моите лично наблюдение е, че хората почнаха да се консолидират на малки групички. Така малко се едно, това глобалистично общество се забави, вече не е толкова космополитно всичко и хората, както примерно преди 20-ти на години, когато сме били ние деца, така почнаха да се разделят на малки групички по интереси, по разбирания, което за мен не е лошо. Започнахме да се обграждаме с хората, за които сме сигурни, че ни обичат, и за тези, които са ни най-близки. Които са ни най-близки, ни е приятно с тях, искаме да общуваме с тях, което за мен е плюс. Ето един от плюсовете, които аз виждам. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Беше изключително интересен разговор. Пожелавам ви успех. Продължавайте да водите все такъв здравословен начин на живота. И аз ви благодаря и продължавайте да правите все такива хубави предавания. Мерси. Психологът Спасимир Иванов беше мой гост. Останете с програмата на Code Health TV. Не ни пропускайте следващия път. Довиждане.